На среща във Враца с членове и симпатизанти на ДПС, председателят на движението Мустафа Карадайъ заяви, че в държавата ще има сигурност и стабилност, само ако има експертно правителство след 2 октомври. Той припомни какви приоритети са били поставени пред партията и очерта новите насоки за преодоляване на всички кризи, в които се намира страната ни. Мотивиран екип от утвърдени имена с политическа визия представи Движението за права и свободи във Враца за предстоящите парламентарни избори. Новата посока на движението е постигане на сигурност и стабилност в държавата. Това заяви водачът на листата за 6-ти многомандатен избирателен район Цветан Енчев. Председателят на ДПС Мустафа Карадайъ акцентира, че за да бъдат преодолени икономическите и политическите кризи в страната, трябва да има експертно правителство, а ключът за решаване на проблемите в обществото е в ДПС. Да призовем българските граждани, които имат разум, искат да носят отговорност за себе си, които искат да носят отговорност за своя утрешен ден, които искат да носят отговорност за нашата родина България, този път трябва да гласуват с разум и да гласуват за онези, които ще осигурят тази сигурност и стабилност, тази нормалност, от която има нужда нашата родина България. А разумът днес диктува да гласуваме за ДПС. Мустафа Карадайъ подчерта още, че диалогът между управляващите, опозицията, институциите и хората е ключовият момент за обединение и демократично развитие в държавата.